правите хора с Белефаста и нямам вярвате какво ми се случи. Искам да спря тока. Правих същия клип и то спря. Направих още един. И пак спря. Два пъти спря. И сега за трети път. Ако това видео достигна до вас, значи тока не е спрял. Ама ако спре, ще се пардосам нещо наистина. И да е кучето ми. Добре, започваме. Отново. Същата работа повтаряме. Сега се оплакам тези. Много бързо там някакви деца ми викат и там. Ако чуят къде съм взел тези костюми, и там в стаята, където точно може с претока, има такива, които изписаха. Там е не чум, които излезна. Дайте ли сме за един тя? Аз така ще стана бъни. Айде, спадем пъч. Те вече на Майнкрафт това ви трябва, за да снимате на и такова на модовете си. И трябва. Сега ще пробвам нещо. Вече съм и ги взема точно скоро тях, нали? Добре, значи щом съм да ги взема, да видя дали ще ме убият. Много ми е интересно. Чакай, тук нямаш ли едно копче? А, не. Това ми се стори. Да, ма ми се стори. О, чакай, там имаш едно копче, което много иска да ви го покажа. Тя да ви го покажа два пъти. Ей, това тук е копчето за гласа на Голден Фредди. Да. Подсказва дали това е наблизо. И аз просто го не знам. Сега обаче не бива се тревожа. Сега ми казва, дали ще ме не забележат. Добре, аз ги видях къде са. Ей, чека. Какво става, чека? Тя май не стана ми се седжен като тези. А, не. Обърка, аз съм се на 100%. Айде, движи се, помощ. Ето, вижте, аз ги бия. Аз ги бия. Ще убия Фокси. Гледай сега. Айде, убих Фокси. Ти си наред, Бъни. Ох. Трябва ми помощ бързо. Аз не ще го убия. Ама в момента не мисля, ще, защото започвам с малко по-грубо. Ще трябва да крия на братва. Ще стане по-нци. Е, твърде късно. Му бих и Бъни. Сега какво ще се разпават ли? Знаете, какво се че се превръща в Ен Онзи? Нали го знаете Онзи, който все е... Мика, да, също забравя да ви кажа, че аз съм Голден Фредди, има такъв скин. И аз сега вземам като Онзи. Убивам роботите, започвам да ги убивам. Знаете какво, аз знам, че това не е добра идея, ама искам сега да направя клип как да ви го покажа. Добре, за малко ще го спра, за да не видите какво ще направя. Ако не мога да го направя, значи няма да видите едно нещо. А! Той без това е 6 часа. Постоянно, вече 6 часа и без това. Значи сега ще пъща да го покажа. Ако те изобщо се върнат с роботите. Ако не, взимам брадвата и така ще направя. Сега, започваме ли другата нещо? То вече май вече минах, мога да сходя. То трябва да сходя. Е, там е вратата, защото. Те вече няма тук да се спават, такова да ръбъра. Сега аз мисля да си ходя. Ай така да я отворя. Ще ми върна костюмите после. Тук Бъни са го поправили. Браво, Фокси! Той би трябвало да още е жив, защото Бъни е така. Така, аз ще отида да проверя дали ще ми разреши. Ах, това много мръзва, като ми бъква. Добре, аз тръгвам тази светло. Нали светло е в момента? Да.
сега ще видя едно нещо. Ще изгледам сега. И сега ще направя едно нещо. Само за малко. И здравейте отново, както видите, успях. Вече си има по-хубава камера. Камера номер едно. Имам си е по-хубава. Имам си една брадва. Опа, чакай, ама аз забравих да стана от... И здравейте, връщаме се отново, както виждате, аз ще го направя сега да бъде нощ. И сега 12 часа. И те вече тръгват. Така, кой ли първо да примамя? Да, за да го мога да го убия. Ето го, Фреди. Точно. Но Фреди го е по-силно. Е, брейте, тук идват всичките. Айде, режа, режа. Убивам Фреди. Убивам и се. Убия и Бъни. Обаче и Бъни доста се налага и затова ще ми отнеме малко време. А, убих го. Тук ма имаш някаква тайна врата, ма имаш. Ма няма. Сега, аз съм на половин сърце. Убий го сега чика и после последен ден е Фокси. О, не. О, не, тях ще лезе в света. Няма да ни го позволя. Айде, мъртва си, мъртва си. Айде, айде, що не мога да те ударя? О, май, чека, тя много не напада. Ай, бей, чека ме уби! Чека ме уби! Айде. И започваме играта отново. Айде, ще се въркам живот. Май, чека, удря по-силно от другите. Колкото аз забелязах. Добре, колкото гледам, почти вече всички са мъртви. Почти всички там съм чека и Фокси. Къде е Фокси обаче? Чика май излезна навън, което не е добре за мене. Ще тя започва да тероризира всичко. Добре, започваме. 3, 1, 2, 3. Мисля, аз не мога да удари. Да, тя нас е по-чежо. Айде само един удар от тя. И аз умрях толкова глупаво. Браво на мене. Аз съм най-върхът в глупост. Аз убих тя двамата, за което аз се кефя. Чекаме един удар и щом веднъж я ударя, тя е мъртва. И остава само Фокси. Какво за Фокси? Ей, Фокси, я искаш да те убия. Минута игра, аз те убих. Помниш ли ме? Ето, убих го него. И сега, щом убия чика, дали ще е нещо такова, като да стана Йонзи, да се появят някакви духове. Ако стане това, ще радвам, че го заснел. Ще струва това. Къде обаче в мерил тя отишла? Не ми кажа, че отвънка. Бре, изгубих чика. Ужас. Сега чика къде е? Опа, фризна ми за малко. Айде, отошли веднъж ми фризна. Така, доколкото гледам, тя няма. Значи аз съм убил всички без нея. А, ето е тя. И мъртва си! Айде, искам някакви духове да се появят. Или аз трябва по-добре да ги убивам. Айде, искам да е както в физическата версия. Тук има някаква тайн ход, тук трябва да има. Или някъде и там. Там се появят някакви духове. Ох. Все пак искам да си това копче и там горе. Айде. Перфектно. Почтам бита да дойде от аз. Знаете какво ще направя? Престой на ръбо, защото аз ги унищожих всичките. И не се появиха никакви призраци за жалост. Ето тази егоска е като също бъде. Ето тук аз не ще ги взе. И сега тук ще изгъса всичко. Шегувам се. Е, това ще бъде всичко, хора. Този клип надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте и да пръсите лайк бутона. И бай!